Бидайте, Иван, на ролери. Давай, бе! Не мога. Аре, бе, не, аз тук се кача, ще успея. Аре, бе, давай, ставай, бе. Какво? Трасвам. Аре, дай върви, бе. Не мога. Няма, не можеш, бе. Няма, не можеш, стай веднага, не може да русо. Не мога да стана. Ти какво каза? Какво каза? Съм много добър, много. Ай, стай. Така. Ай, надолу върви, бе. Иван, ако дойде кола, трябва да се имам някакви валют да те изчака. Иване, са боеги, няма смисъл. Последната тази парче надолу. Ого, може би няма да се видим повече. Тук сега те бутна надолу да те питам къде отиваш. Аре, бе. За кола, май. Ама не ми показва колело, не кола. Е, такива вчера ги имаш много. Хайде. Аре, бе, Иване, край. Давай ми ролерите. Не може да фан. Да, не стига, че развързах. О, там. Чакай. Аре, гледай, убили колелцата, бе. А, не, Иване, няма.